Намираме госпожа Лиляна Куманова на панаира на книгата в НДК, щат 431. За мен е истинско удоволствие една толкова енергична, толкова жива, толкова прекрасна дама да е срещна тук, за да ни разкаже тя. Първо за своя бизнес и как на 78 години, нали? Не греша. Не само държите фронта, както каза старите хора, а управлявате бизнес изобщо. Имате и кауза, имате и идеи. Да. Да, продължавам да работя на тая възраст и имам творчески планове и даже това са най-интересните ми и вълнуващи планове за бъдещето. Въпреки тая възраст. Аз се вдъхновявам и от книгите на Волен Сидеров, защото той считам, че е най-талантливия оратор, просветител и точно просветител на народа. Възхитена съм от неговите лекции, които изнася за световната политика, за България и за историята на християнската религия. Аз считам, че той е единствения най-талантлив, най-умен и ерудиран политик в България, който най-достойно ще представи българските националисти в Европейския парламент и в целия свят. И мисля, че неговото присъствие в парламента ще бъде най-големия имидж, който за България, защото такъв политик в Европейския парламент български не е имал, а и между световните също той ще бъде на едно от първите места. Това е най-полезно за национализма в България и въобще за бъдещето на България, политическото бъдеще на България, защото бъдещето е национализма. Друга политическа линия няма, която да изведе България на успешно икономическо ниво и всяко отношение. Вие сте от Ямбол и казвате, че и вашата майка е преподавала в гимназията, в училището. Кое от двете, където е учил Сидеров? В училището на Волен, където е учил в Ямбол, моята майка е преподавала и го е учила. Така. И аз съм от първите активистки, които още в 2005 година просто печатах позиви на Волен, портрета му и участвах активно в това той да вземе властта. И бях възхитена от неговия ораторски талант. Просто когато говорише, ние настръхвахме. Направо настръхвахме с музиката на класическа музика имаше тогава и това беше просто завладяващо. Направо приключение. Разбрали се в Ямбол, понеже ние в телевизия Алфа знаем, тъй като знаем ежедневните му усилия, че той успя с много разговори и с буквално с политически натиск и с постоянни разговори с Бойко Борисов и с финансовия министър Владислав Горанов да осигури тази болница да се дострои в Ямбол, която вече чакате 39 години. За това чули се? Да, чула съм и това е много похвално за партия Атака и за Волен, защото доказва, че той конкретен принос има за подобряване положението на народа, а не само празни приказки и обещания. Книгите на Волен са много полезни, аз се възхищавам от тях, чела съм Бумерангът на злото, Властта на мамона. Те ни дават истината. Той говори истината, която няма да се чуе от никой политик. А това, което пише във Властта на мамона за историческото развитие на християнската религия, това никой не може да го каже, освен него. И е направо много необходимо на хората да знаят това и да знаят истината за прехода, която той описва както никой друг в книгите си. Въобще аз мисля, че в Европейския парламент сред националистите той ще бъде най-големия имидж, ще допринесе за имиджа на България и ще бъде звезда в Европейския парламент сред групата на националистите.
Кажете ми и за вашето издателство. Нека да знаят хората. Издателска къща Здраве и щастие. А започнали сте този бизнес с един лев. Грижили сте се за детето си, за внучето си и продължавате. Толкова борбена, толкова дейна на тези години. Аз искрено ви се радвам. Какво ще кажете на всички, които казват, че пенсионерите тъжат на българската система, на бюджета? Не. Както виждаме при вас случая, ама изобщо не е така. Да. Ами аз започнах бизнеса си от един лев през 90-та година, когато трябваше да спастя семейството си и малкото си внучи на беби от глад. Просто ние бяхме четирма души, загиващи от глад с един лев. И съм продавала каквото ми попадни, книги тогава имаше намалени и така. И след няколко години аз успях да спестя малко пари, за да направя тираж, като ми помогна един директор на печатница, който ми подаде безплатно книгите, за да ги изплатя. И целият ми творчески път като издател е по стъпките на Наполеон Хил. И съветвам всички да се мобилизират сами, да се изведат от това положение с творческата си мисъл и енергия. Защото никой няма да поднесе на готово нашето благосъстояние.